Топ 10 зловещи факти, които всъщност са истина. Някои от тези факти са толкова смущаващи, че може да ти се иска никога да не си ги чувал. Мозъкът ти може да те заблуди. Тялото ти може да те предаде. А някои неща се случват около теб, без дори да го осъзнаваш. Така че въпросът е колко от това, което виждаш, всъщност е реално. Ето 10 зловещи факта, които са напълно истински. Номер 10. Мозъкът ти може да те накара да виждаш лица, дори когато няма такива. В тъмното, в сенките или дори в случайните предмети, съзнанието ти започва да създава лица, които всъщност не съществуват. Това е инстинкт за оцеляване, но понякога те кара да се чувстваш сякаш не си сам. Номер 9. Понякога можеш да чуеш името си, дори когато няма никой наоколо. Това може да се случи, когато си уморен, стресиран или напълно сам. Мозъкът ти се опитва да даде смисъл на тишината, но вместо това създава глас и за момент това изглежда напълно реално. Номер 8. Съществува паразит, който може да променя поведението ти. Нарича се токсоплазма. Може да живее в мозъка ти без дори да знаеш за това. Изследванията показват, че може да влияе на решенията ти, реакциите ти, дори на личността ти. А най-страшното е, че милиони хора може вече да го имат. Номер 7. Понякога се събуждаш, но не можеш да се движиш. Опитваш се да извикаш, но не излиза звук. Това се нарича сънна парализа. И много хора споделят, че виждат фигура в стаята, която ги наблюдава, докато са напълно безпомощни. Номер 6. Съществуват гъби, които превръщат насекоми в зомбита. Те заразяват гостоприемника, поемат контрол на тялото му и го карат да се движи точно там, където гъбата иска. След това бавно го убиват и се разпространяват още повече. Звучи като научна фантастика, но се случва точно сега. Номер 5. Мозъкът ти може да създава спомени, които никога не са се случвали. С времето съзнанието ти може да променя детайли, да добавя неща или напълно да пренаписва това, което помниш. Така че нещо, в което си абсолютно сигурен, може изобщо да не е реално и ти никога няма да разбереш. Номер 4. Имаш сляпо петно в зрението си точно сега. Има част от окото ти, която буквално не може да вижда нищо, но мозъкът ти запълва липсващата информация толкова добре, че никога не го забелязваш, което означава, че не виждаш всичко, дори когато си мислиш, че виждаш. Номер 3. Понякога имаш усещането, че някой те наблюдава, дори когато си напълно сам. Обръщаш се, но няма никой. Това е мозъкът ти, който реагира на фини сигнали или създава фалшива тревога, но в този момент изглежда напълно реално. Номер 2. Мозъкът ти може буквално да започне да се изяжда сам. При екстремно гладуване тялото започва да разгражда собствените си клетки, за да оцелее. Този процес се нарича автофагия и може да засегне и мозъка. Това е механизъм за оцеляване, но означава, че тялото ти бавно се консумира отвътре. Номер 1. Мозъкът ти може да те заключи в собственото ти тяло. В някои случаи на сънна парализа хората са напълно будни, но напълно неспособни да се движат, опитват се да извикат, но не излиза звук. И много от тях споделят, че виждат нещо в стаята, което ги наблюдава, докато не могат да направят нищо. Трае само секунди, но се усеща като вечност. Някои от тези факти звучат невъзможно, но всички са реални. Така че кажи ми кой те смути най-много. Напиши в коментарите и ако искаш още видеа като това, не забравяй да се абонираш.